За първи път в историята на футболна Варна се игра дерби между Спартак 1918 и отбор, създаден от феновете на навършилия вчера 92 годишен клуб Спартак. Сблъсъкът от третия кръг на североизточната В група бе спечелен от отбора на домакините, които надделяха с 2-1. Зарядът бе изключителен както на терена, така и на трибуните. Още в 15-та минута създаденият от феновете клуб поведе с гол на Иван Караджов. Нападателят се оказа най-съобразителен в наказателното поле и опъна мрежата на Марков. До края на първото полувреме Денислав Андреев пропусна с глава за домакините, а волена Марин Петров бе спасено от вратаря. Втората част предложи много по-сериозни емоции. Двата тима пропуснаха по едно положение, за да се стигне до 72-та минута, когато резултатът бе изравнен. Виктор Драголов стреля мощно в напречната греда, а Денислав Андреев вкара с глава отбитата топка за 1-1. Само една минута преди края на редовното време пък в опита си да изчисти топката след центриране от фал, Живко Бояджиев от отбора на феновете си вкара автогол с глава и двубоят завърши 2-1. Матчът бе доста груб, за което говори и огромният брой от 10 жълти картона, по 5 за всеки от съперниците. Четвърт час преди края и на трибуните стана страшно. Оформилите се два лагера от привърженици влязоха в ръкопашна схватка, в която използваха и пластмасови седалки. Наложи се намесата на полицията и охранителната фирма, които потушиха мелето.